Здравейте, уважаеми приятели! Аз съм Имо Гарсия и, както предполагам вече сте разбрали, съм кандидат за съдебен заседател за втори мандат. Наистина, всеки един от вас може да види какво съм направил през изминалите 4 години и да, със сигурност, колкото и нескромно да звучи, не е малко. Но за мен това, което е най-важно, с каквото и да се занимаваме, е да мотивираме други хора да продължат по нашия път, по активния път, по инициативния път. И съм много щастлив, че Росица Петрова Кьосева, Роси, също успях да убедя да се кандидатира за съдебен заседател. Роси, как се чувстваш? Добре. Добре. Мотивирана. И готова за битки. И готова за битки, за справедливост. Естествено. И искам да кажа, че старайте се винаги каквото и да правите, в крайна сметка не само вие да вървите напред в това, да правите всичко, което смятате, че е правилно и редно в вашата си сфера, но и да запалите други хора, защото колкото сме повече, толкова по-големи са резултатите и толкова по-бърз е прогресът. И наистина съм много щастлив, че Роси, с която се запознахме 2017 година в факултета по журналистика и масова комуникация. Тя работеше там, аз бях студент. Между другото, тя ме изпря в един момент, когато първи курс, заради, няма да се връщаме, една преподавателка, която така опитваше се да ме вкара в релсите. Не в релсите, да пише по старовремски начин. А пък аз съм си... За релсите. Да, не влизам в никакви такива щампи. И бях така нервен, отказвам се, напускам. Роси вика, ела, тук дръпнаме за ухото и съм им много благодарен. Не беше точно. Да. Ти че не те дръпнах, само си поговорихме. Поговорихме, да. Това си нямаше да се откаже, защото си харесвам факултета, но просто нерви. Но въпросът е друг. Въпросът е, че ние след това загубихме контакт след COVID, така, раздели ни живота. И през октомври 2024 година отново се намерихме и се радвам, че сега заедно тръгваме по път, който е добър. Дай Боже да е за добро. Амин. Да преобърнем това, което можем да преобърнем, защото такива хора са необходими. Да може не да вървиме по релсата, а да вървиме по правия път. Правилния прав път. Много точно. Благодаря ти. За нищо.